Ево. Марио, за малко, мам. Аре, пред трикове! О, какво става, пич? Как? Аре, мети с Инвард. Защото се прибих злобно за това. Да ме боли задника. Дай, first try Inward. Аре! Ти мога шибнеш им бексайд, бе. Пробай с бексайд. О, за малко, Марио, Кой ще направи малкия? Трансферки. Опа, за малко. Високи то. Айде, бе. О!